Време за излагане. Започва. Разбирате ли какво значи това? Колко е лесно да се купи един журналист. Сашо Диков призна, че са му давали. Аз ви казвам, че Клипчета. никога не са ми предлагали пари и никога не са ми предлагали да вляза в политиката. Сигурно съм негодна за тези неща. Шегуваш. И за двете ставаш, според мен. Тя ми се обади потресена, трепереща, общо взето така беше по-различната Люба Колезич. За да ми съобщи, че току-що е станала, е била жертва на опит за подкуп в щаба на господин Софиянски. Никога не са ми предлагали пари. Не знам дали имаше пари, но усещаше се така, когато си получавам заплатата в плик, се усеща пипането на пари. Да, имаш опит вече от сумоленето. Но вътре може да е имало хартийки. Да. Точно така. Все пак това е личен избор. Дума да няма. Добре, като стана дума пък за плащане. Софиянски много напира да си плати, да участва при Люба Колезич. Аз първо бях много шашнат. И тогава моят съвет към нея беше следния. Ще го припомня. Люба, или отиграваме случая както трябва. Когато някой си плаща за да гостува на Люба Колезич, аз съм много спокоен. Защото рискува всичко. Най-вече репутацията си. Просто бял плик, Никога не са ми предлагали пари. който аз веднага хвърлих на Ани Гочева. Срамното беше, че е в книгата на Любен Дилов, на територията на чиито офис се намира този щаб. Здравейте отново, това е Стани богати. Тази вечер в нашата благотворителна игра се включват две от големите имена в българската журналистика. И телевизията трябва да се съобрази. Ники, да изкара За да 5000 лева. Въпрос, че... Ма, Люба, от какво се безпокоиш? Тук не е опасно. Никога не са ми предлагали пари. Което е покъртително. И аз си казах, Ани, какво правите? Кой го изпраща това нещо? Кой е подателя на това нещо? Тя каза, нашият предизборен щаб. Супер! Усещам още и още и още.